Овцете и козите не може да заразява и говедата, и хората, а даже понякога и други животни. Но най-опасна за овцете и козите, след това за говедата и след това за хората, естествено. При тази бруцелоза, при хората, тя протича най-тежко. Така с най-изявени клинични признаци. И бруцелозата, това е една древна болест, още от Дейвид Брюс е открил в Малта. Не, че са още малтийска треска, средиземноморска треска. Установено е, че войниците там са заразявали от английския гарнизон, са заразявали от прясно мляко от овце и кози, което не го варят. И след като се издава заповед да почне варенето на млякото, болестта рязко намалява и почти се прекратява. В България, значи, до 1941 година е била така страна с екзотична за бруцелозата, което означава, че си има винаги и навсякъде. 1941 година е ликвидирана. И следва един много дълъг период. И това е периода, в който всички граници са заградени с телени, огради, клонове и така нататък. След отварянето на границите, 2005 година първите случаи при хора в Сливен, те са работили в Гърция. Значи те работят в Гърция, обаче по едно време собственика казва: "Ми аз нямам пари, ще ви платя с кози." Така, те товарят козите и в Хармали. Всъщност първото огнище на бруцелоза по овцете и козите беше в Смолянско. Но там нещата бързо се ограничиха. Имаше 2-3 месеца за тиши и след това този случай в Хармали. Почнах с него, защото той е най-фрапиращ от продължението, което става. Значи тези животни, 30 или 40, се гледат от един собственик Хармали. Той ги пасе около Хармали. По този начин заразява и други стада в Хармали. Но лошото става, когато този човек умира и синът му товари там 2 или 3 камиона и тръгва в това село. Много ефтини. Виж, какви са хубави. Ай, тук 2, там 3, там 2, там 5, така, по Хасковско, по Ямболско и Старозагорско. Някъде колко? Мисля, че към 15 населени места имаше засегнати. Там, където се появи такова нещо, трябва да се ликвидират стадата, в които така нещо е стемпинг аут, унищожава се всичко. Защото ти можеш да ги изследваш, ако са примерно 20 животни, 10 са положителни, 10 ги махаш, останалите 10 отрицателни, те са в инкубационен период. Като изтече след това? Да. Това е една от най-трудните инфекции за борба, заедно с туберкулозата. Значи Европейски съюз е много хубаво нещо. Свободно движение на хора, капитали и стоки. Стоки са овцете и козите също. Тоест, те се движат без граничен ветеринарен контрол от Гърция в България, само с ветеринарен сертификат, издаден от гръцките власти. Но това нещо не го проверяват на границата ветеринарни лекари, проверяват го граничарите там. Но все пак животните, които са с сертификат, се предполага, че би трябвало да са здрави и да не влизат зарази у нас. Така е. Сега, от друга страна Македония. Почвам с тия две страни, защото там заболяването е много широко разпространено. И всяка година Гърция си има по 150-200 човека заразени с бруцелоза, също нещо и в Македония. А за животните брой някакъв знае ли се? За животните тук имам една книжка, в която пише за Гърция през 2013 година. Аз ще ви оставя тази книжка, колко заразени стада са имали за бруцелоза по говедата, но за бруцелоза по овцете и козите няма данни. Ето тук имам също едни неща, съм отдаден за бруцелоза, който ще ви направя копия. Добре. Които има епизодична обстановка в
Ето това нещо ще ви го дам също. Това е от един сборник.